Здравейте и добро утро на всички! Аз съм Диляна, гласът зад кадър, и това е нашата четвърта серия по клинична психология в моят аудиоканал. И това е емоционална регулация и травма. Здравейте и добре дошли в четвъртата серия по клинична психология. Днес ще се потопим дълбоко в темата за емоционалната регулация, връзката между емоциите и тялото, както и как травматичните преживявания оформят нашите реакции, навици и цялостно психично функциониране. Какво са емоциите? Емоциите са нашата вътрешна навигационна система. Те са сигнали, кратки, ясни, бързи. Казват ни кога сме в опасност, кога сме обичани, кога имаме нужда от почивка или промяна. Но много хора не са научени да ги разбират емоциите. Често израстваме в среди, където емоциите се потискат, отхвърлят или пренебрегват дори. Възрастните много често казват: не се ядосвай, не дай да ревеш, няма за какво да се страхуваш, стегни се. Така научаваме, че емоцията не е проблем, а сигнал. Първата стъпка към емоционалната регулация е да възстановим тази връзка. Да се научим да чуваме сигнала, вместо да го заглушаваме. Какво е емоционална регулация? Емоционалната регулация е способността да разпознаваме емоциите, да разбираме откъде идват те, да ги преживяваме без да ни заплитат, да ги изразяваме по начин полезен за нас и за другите, да връщаме тялото си в баланс след стрес. Всичко това е регулация на емоциите. Не става дума да контролираме всичко, става дума да имаме вътрешно усещане за управление, вместо хаос и претоварване. Как травмата влияе на емоциите? Когато човек преживее травма, било то инцидент, емоционално насилие, загуба, пренебрегване или хроничен стрес, нервната система започва да работи по абсолютно различен начин. Травмата може да доведе до свръхбдителност, което води до постоянно усещане, че нещо лошо ще се случи. Повишена чувствителност към шум, тон на гласа, изражения, избухливост или раздразнителност, блокиране на емоциите, човек се изключва, човек чувства празнота, трудност да усеща тялото си, трудност да се успокои. В научната психология говорим за дисрегулация на нервната система. Нервната система започва да превключва между два крайни режима. Първият режим е свръхвъзбуда, тревожност, напрежение, страх. Втората е хипервъзбуда, изтощение, загуба на енергия, замръзване. Какво е тялото като носител на емоциите? Емоциите се преживяват физически. Това е биология, не е философия. Страхът се усеща в стомаха или гърдите. Гневът като напрежение в раменете или челюстта. Тъгата
като тежест в гърдите или бавни движения. Радостта като разширение, като светлина. Когато човек преживее травма, тялото може да се заключи в определени напрежения. Това напрежение обаче става навик, дори когато опасността вече не съществува. Методи за емоционална регулация. Един от методите за емоционална регулация е диафрагмалното дишане, един от най-силните начини за успокояване на нервната система. Дълбоко дишане, бавно, ритмично. Осъзнатото дишане. При осъзнатото дишане леко разтягане, разходка, въртене на раменете, когнитивно преформулиране. Това е да се запитаме какво всъщност ме плаши, какво доказателство имам изобщо за това. Има ли друг начин да го видя? Само състрадание да говорим на себе си така, както бихме говорили на човек, когото обичаме. Или по-точно да обичаме себе си. Практическата част – успокояването на нервната система. Пътят към изцелението. Изцелението не е бърз процес. То изисква безопасност, търпение, осъзнаване, връщане към тялото, поддържане на малки ежедневни практики. Емоционалната регулация не е дарба, а умение и може да се научи. Благодаря, че ме слушахте. Продължаваме с серия 5. Здравейте на всички и добре дошли в 5-та серия от курса ни по клинична психология в моят аудиоканал. Аз съм Диляна, гласът зад кадър, и днес ще говорим дълбоко и подробно за когнитивните модели, нашите вътрешни мисловни конструкции, които определят как виждаме себе си, другите и света около нас. Ще разгледаме защо мозъкът създава автоматични мисли, какви са най-разпространените мисловни грешки, как влияят на психичното ни състояние и как можем да променим тези модели и да изградим по-здравословен вътрешен диалог. Какво представляват когнитивните модели? Когнитивните модели са психични схеми, които ни помагат да разбираме света. Те не са съзнателни, те са автоматизирани. Те са създадени на базата на детски преживявания, семейни послания, социална среда, преживяни травми, научени убеждения, ситуации, в които сме оцелели или сме се адаптирали. Тези модели действат като филтър. Те решават какво да забележим и какво да игнорираме, какво значение да предадем и как да реагираме. Например, двама души правят грешка, единият мисли, добре, ще оправя грешката. Другият пък мисли, аз съм провал. Ситуацията е една и съща, но моделът е различен. Единият модел мисли, добре, ще го направя, аз ще се справя. А другият модел, точно обратното, аз съм пълен провал. Как се формират негативните модели? Много често негативните мисловни модели се формират още в детството.
Дете, което е израствало с критични родители, може да развие убеждение, че не е достатъчно добро. Аз не съм достатъчно добър. Дете, израснало в нестабилна среда, може да формира в неговата глава, че светът е опасен и трябва да бъде нащрек. Дете, което често е пренебрегвано, чува вътрешно: моите нужди не са важни. Тези мисли стават основа на светогледа и постепенно се превръщат в автоматично мислене. Кои са най-честите когнитивни грешки? Черно-бялото мислене. Всичко е или успех, или провал. Или съм перфектен, или безполезен. Този модел инструктира човека да не вижда нюансите. Катастрофизиране. При този модел мозъкът прави най-лошият възможен сценарий. Примерно, ще ме уволнят, ще се изложа, нищо няма да стане, всичко ще се срине. Това води до тревожност и хиперактивност. Персонализация. Другата когнитивна грешка. Приемаме отговорност за неща, които не зависят изобщо от нас. Пример. Срещата мина зле, сигурно аз съм виновна. Или не мина изобщо добре, вината е в мен. Другата грешка е четене на мисли. Предполагам, че знам какво мислят другите. Или, той сигурно ме смята за глупав, за малоумен. Тя сигурно е разочарована от мен. Това са точно модели на четене на мисли. Свръхобобщение. А другата грешка, една грешка, аз винаги се провалям. Едно негативно преживяване не означава, че всичко е едно и също или всички хора са еднакви. Как тези мисли влияят върху психиката? Когато човек многократно мисли по един и същи начин, мозъкът създава невронни пътеки, автоматични писти, по които мислите започват да се движат сами. Например, автоматичната мисъл „не мога“ води до избягване. Избягването пък води до липса на опит. Липсата на опит пък води до усещане за неспособност. Това засилва също и мисълта не мога. Така се ражда един порочен кръг. Тези модели влияят на самооценката ни, увереността, тревожността, мотивацията, взаимоотношенията и способността да приемаме решения. Промяна на когнитивните модели, и това е процес в няколко стъпки. Първата стъпка е осъзнаване. Първо трябва да уловим мисълта. Без осъзнание няма промяна. Стъпка 2. Проверка на доказателствата. Попитайте, примерно, истина ли е това, какво доказателство имам, какво би казал един обективен човек в тази ситуация. Стъпка 3. Намиране на алтернативна интерпретация. Например, сгреших, обаче уча се и това е част от процеса. Стъпка 4. Замяна с нова, по-реалистична мисъл. Не позитивна, а реалистична. Стъпка 5. Подкрепяне с действие. Малка стъпка,
която доказва, че новата мисъл е възможна. Например, ако мисълта е не мога да се справя, действието може да е ще опитам за 5 минути. Примерно. Практическата част, това е дневникът на мислите. Поканва ви да вземете един лист и да си представите ситуация. Вземете един лист, един химикал и хайде да се представим една ситуация и да задам следващите въпроси. Какво ме тревожи в момента? Първият въпрос. Вторият въпрос. Каква точно мисъл преминава през ума ми? Третият въпрос. Как се почувствах, когато я помислих? Четвъртият въпрос. Какво доказателство имам, че това е истина? Въпрос номер 5. Какво доказателство имам, че това не е истина? Отговор 6. Въпрос номер 6. Каква е една по-неутрална и по-балансирана мисъл? 7. Какво малко действие мога да направя сега? И ако направите това упражнение с тези 7 въпроса, това упражнение постепенно променя вътрешния диалог. Изграждане на нови когнитивни навици. Промяната обаче не става за един ден. Това е микропроцес, ежедневни малки стъпки. И постепенно, чрез тези ежедневни малки стъпки, се появяват по-голяма увереност, по-стабилна самооценка, по-малко тревожност, повече яснота в решенията, по-здравословни граници. Основното послание не сте вашите мисли, мислите са само навик и навикът може да бъде пренаписан. Благодаря ви, че ме слушате. Аз съм Джиляна, гласът зад кадър. Желая ви страхотен, прекрасен и усмихнат ден.